истина, че от правосъдието са виновни за моите 5 милиона в Брюксел. Даже и полицаите са виновни и така, а служителите от българското правосъдието и полиция и така. Даже ще ти кажа от добре също са виновни, ще кача това нещо в YouTube, е истина така. Даже 95 000 долара и така, манипулираш компютъра и крадеш от българи. За 15 лева, 25 лева такса, не можеш да лъжиш шефа на груп W, защото 97-98, 2003 бях ученик и така. 5 милиона в Австрия, запомни това, защото ДПС и другите подкрепящи политически партии и така в бизнеса. Доста неудобно, PR маркетинг. Даже и така, столична община, не платихте и това. Чек и награда, глупости, няма такова и така. Колко бедни алчни, недоказани, 31 години, 32 години и така. 32 години и така в България. По области сте мързели, сте лъгали помежду си. Даже и така, и в области и така, много сте алчни повече, колкото заслужавате. Аз на 31 години станах милионер, преди това бях милионер от Австрия и така. Доста неудобно за Брюксел, истина така. Няма да вътърпя, защото бивате българи. Даже използвах и канала. Не очаквах истина от икономика и анализа. Направо всичко е под мой контрол и така. Как като се изразява психологически нормално и така, що не построи правосъдния мост в Брюксел, Европейския съюз и така. Политически къв, какво ще ти кажа? Даже ще ти кажа, че съм политически член от монархия. Даже републиканец и демократ и така. 4 пъти българин, повече от стойността. Стойността на знанието ми, то се моето и така. Бишен възпитаник и така. Защото топсът е български калашник. Ще ти разкажа още истини и така. Времената са различни правила. Само ще ти кажа Томсън 1 и 2. Те бяха 2 деца, само са 3, защото някой ден ще стана и аз така. Какво неудобно и така, не може да кажете истина, защото не можете да се защитите дипломи и така. Ами майка и баща, като си дали пари да си изкараш професиите и мечти, ми сам ще си изкараш мечти и си не чакаш на готово, защото няма да плащам на източната кула. Няма да плащам на Добричката кула и на Варненската и на останалите. Имам проблем с гласа. И така, долу-горе сану ще разберете кой съм от 2008. Не е политическо, не се преснявайте. Правосъдието в България и така ми взеха моите мечти в Добрич, София. Даже от МВР също го направиха и така, защото сте имали много мнение в столична община, защото доста неудобно за инспектори и така. Какво ще ти кажа за двете банки? Не умря. Защото малко трудно и така, доста неудобно за истини и така. Не мога да кажеш нищо за това, за истина. Законно е и така, не мога да ме използваш и така. Да ме изнудваш моите медии радия, с моите финални думи и така. Какво ще ми кажеш за това? Какво ще ми кажеш и така, психологически и така? Кво? Отзад е Софийския университет, бивш възпитаник съм. Философски е по средата и нула си и така. Какво ще ми кажеш за това, за това? Защото от МВР, бившите, така. Психологически ще кажа и така. За бившия 2008 истини и така. Ще ти го кажа с песен, без песен и така. Дама за помниш професора и така. За твоя приятел по 5-те фамилии и така. Доста неудобно за 2008. Ще ма търпиш, няма да ма търпиш, защото не мога ми кажеш са истини и така. Доктор съм по икономика, запомни. От Америка във Варна. Че ми дължат пари психологически.
следвам логиката на доктора и така. Само че съм доктор по икономика и така. Разлика, че съм ти психиатъра. Доста не отдавно за двете банки и така. Кво ти кажа за таксата за 15-20 лева? Мога кажеш нищо, не мога обиж за това. Защото ще си го напиша в столична община. Даже с оплакване и за това ще получат отговор или телефонно обаждане. Можеш ли да разчиташ на български език? Можеш да напишеш нещо по нормален начин? Имаш ли компютър за общ отговор? РТМ търговска марка. Частно е, нали знаеш и така. Нищо лично, бизнеса с принципи. Американски Томсън Калашник и така. Направих си компютърна игра и програмата. Как ще ме убиеш двамата късли арчни? Няма да ти плащам нещо и така. Цената ми от 98-2003 и така. Нещо е забранено, имало ремонт и така. Давай направи ремонт. Това е. И за нов български дистанционно. Така, въпрос, Алекс. Трябва да променя и малко и видеото, защото не е лесно. Така, по законодателство правосъдието е изградено между другото за обещанията, дори за сведения и обяснения по преценка. Ако имате някакъв друг допълнителна друга преценка, се водят други дела допълнителна чужбина. Но в България, за жалост, да убивате близки познати, роднини, не роднини. И не роднини, близки познати, бивши, настоящи, някога нещо там, някакъв разговор, но две думи. Било доста неудобно за целенето по факултет, относно шеф, аз съм наградал, па Гълъбич, какво стана? Не са ли са ликували? Ако стана с вашите приятели, познати, то не знам дали е вярно, с всякакви животинки, спрямо продължението с дуплекса, с енергото, за сметката, ВК-то, топлофикация, че е било неудобно за отчетниците, че е било манипулирано, са дразнили държава, общинско, частна собственост, като наближа. Уникално, браво! Много се радвам. Това е, но за 1200 паунда за английски език, но се извинявам, това са 15 лева за 5 езика обаче. За 1500 лева, тук в България е така. Винаги трябва да се съобразяваме икономически и финансово. Това е много важно. Та, защо се връщам отзад? Само за секунда. Аз мисля да е 3000 лева с минусите. Кога? Тук става 25 лева таксите, съм точен. Така, относно продължението, че знаете, ако стана светло, бих казал измислени оправдания, измислени целения на държавно общинско ниво. Да, от правосъдието са виновни от Добрича, от София, виновни са от МВР, виновни са от Столична община, виновни са от Добричка община, виновни са от двете банки, Българско-американска кредитна банка и Обединена българска банка са виновни от 2016, че не можаха по правилен начин. Така, плюс Брюкселската банка. Та, от там Нюрджанската банка, Евразийската банка, спрямо Австрия. Видях се ли колко хубаво за това съм някой, според образованието. Това си стажан да си някой, но да си на една заплата, означава едно нещо. В Софийския университет шума, приказките, да се доста за близки и познати, мен това не ме интересува. Това е. Стига сте слугува на кого? На компютъра, психиатъра, мъжка, женска, спрямо държавно общинските сгради. Уникално за посолства, какво мислили и те за това нещо. Уникално тяхния психолог, колкото свърхчувствителен за мнение, столична община, извън столична община. Спрямо област. Уникално. Уникално за Пазарджик и Търговище не ми платихте. Уникално за софианца, колко е алчен, след 2008, спрямо 2006, малък среден голям бизнес от Бургас, от Варна, Варна от Бургас. Уникално колко съм интелигентен във Варна. В Пловдив, да. Уникално пия кафе и мляко, няма милост. Друго е да си вземеш Рено Меган за 100 000 долара, да си го поеш 20 години, 25. Да си го обичаш, да имаш допълнителен лев, да работиш на обикновена работа, си щастлив, да седиш семейството, то тук в България. Ето готов съм. Това е СДС, БСП, НДСВ, бизнес блока, българите и разликата. Това става мое да кажа, но за разликата все пак той е било 45 дни, но въпреки това те бяха отзад и така.
По времето на социализма до 1944-та, до разлика има много сведения. Да, и това ще кажа, знам. По области това. Но ще ви кажа едно нещо. Винаги защитавам висшето образование, достоинството си, спрямо труда на родителите си. Сам. И какво съм написал, той до проверки по какви причини. Е било това дали е твърде лично и така, аз имам доста да се обяснявам, не се представя всичко добро, но това е начин да спрямо наобратно да го помислите за положителното плюс. Всичко добро!